Издавайте, днес ще ви кажа машина за Влизаме форум. в CSB. И правим така. И виждаме къде пише скинове. Едно, аз избирам скинове. С PHB ми лага, докато снимам. Но чакайте да намеря между другото Free Forum на... И слагате ето го. разпределител. Нещо, което. Слагаме скинът. Копираме отдолу. И от тук си правите форума. Тя Тя се регистрирате. Регистрирате се в него, примерно, където в хора няма След сега. това цъкаме върху тези. Отваряне. Регистрирате си то форумът ви стана. Търсим папка Models Така. и поставяме скинът. И вече имаме скин на ножа. И това беше от мен. Регулатор с 2D. Това е, но... като се регистрирате, форумът ви се получава. Сайтът ще го има в описанието. Значи регистрирате се и форумът ви се получава. Можете да си правите групи от user groups. И това виждате, дропърът ни се получи за евенти. И така само ще щракате на ръчката или ето така. Имаше такива неща. И това е от мен за евент машината. Чао!